Да живеем с осъзнатост означава да разбираме въздействието на всяка мисъл, дума и действие. Става въпрос за осъзнаване на силата, която носим в себе си и как допринасяме за света чрез нашите решения. Пълното осъзнаване на настоящия момент и вълновия ефект от нашите действия означава да живеем живот с по-дълбок смисъл и цел. Започваме, като разглеждаме всяко събитие с благодарност. Всяко преживяване е възможност за растеж. Когато се фокусираме върху това, което се появява пред нас, осъзнаваме, че то е напълно съобразено с нашия път. Като се откажем от всичко останало, оставаме стабилни в настоящето. Освобождаваме ума си от миналото и бъдещето, знаейки, че пълното присъствие води до оптимален растеж. Протягаме ръце към по-висш призив, мисия за създаване на по-добър свят. Дори и да не знаем точно как, се доверяваме, че пътят ще се разкрие пред нас. Всеки ден се посвещаваме да вършим това, което се появява пред нас, с решителност, фокус и яснота. В това състояние няма претоварване, само целеустременост. Просто сме водени от настоящето, стъпка по стъпка. Живеем и действаме така, сякаш по-добрият свят вече е тук. Всеки избор отразява нашите ценности, било то в нашите взаимоотношения, работа, инвестиции, религиозни организации, общности или в това, което купуваме и консумираме. Променяме или се дистанцираме от организации или институции, които не са в съответствие с нашия нов, по-добър свят. Като бъдем примери за другите и правим осъзнати избори във всичко, което правим, сътворяваме света, който си представяме стъпка по стъпка. В по-добрия свят действаме от място на изобилие, а не на недостиг. Не разглеждаме парите като нещо, което трябва да пазим или защитаваме. Вместо това ги виждаме като инструмент за подобряване на света около нас. Всяко финансово решение става начин да вдъхновим другите, да изградим общност и да подкрепим благосъстоянието на всички. Всичко това е в съответствие с принципите на проявлението. Започваме в състояние на благодарност, оставаме в настоящия момент и се доверяваме на разкриващия се път. Като се подравняваме с нашата по-висша цел, държим ясна визия за по-добрия свят и чрез нашите последователни действия въплъщаваме този нов свят всеки ден, стъпка по стъпка, и показваме на Вселената, че сме сериозни в желанието си за новия, по-добър свят. Да живеем с осъзнатост е повече от личностно пътуване. Това е основата на нов свят. Свят, в който състраданието, справедливостта и устойчивостта ръководят всяко решение. Заедно можем да създадем тази реалност, стъпка по стъпка, избор по избор. Ще бъдем неотстъпчивата и неизбежна сила, която ще роди новия, по-добър свят от далечната пепел на стария. Посетете manifestoforabetterworld.org и станете промяната.